в своето поздравление заявихте, че предстои рехабилитация на ЖП линията Русе Каспичан Варна. Може ли нещо повече за нашите зрители? Проектът е включен към оперативна програма Транспорт. Той е, разбира се, от проектите, които предстои да бъдат изпълнени, ако реализираме икономии от основните заложени за изпълнение в програмата. Основната ни цел в този период на оперативна програма Транспорт е да довършим направлението от пристанище Бургас и от турска и гръцка граница с Свиленград през Пловдив, София и връзката с сръбска граница до Драгоман. За голямо съжаление, ресурсът, с който разполагаме през този програмен период, не позволява да продължиме по проекти като Русе-Варна и Синдел-Карнобат, които са допълнителни проекти. Те са важни за нас, но критериите, които изискват от Европейската комисия, е първо да бъдат модернизирани основните коридори на трансевропейската транспортна мрежа. Въпреки това обаче ние имаме проектна готовност с Русе-Варна проекта, така че при първата възможност, когато успеем да осигурим такова финансиране, ще започнем изпълнение по проекта. Към момента трябва да изчакаме да минат тръжните процедури за участъците от Септември, Елин Пелин, София и Драгоман. Да видим от след тръжните процедури дали ще остане някакъв наличен свободен ресурс, който да може да бъде насочен към Русе Каспичан Варна. И веднага след това бихме могли да стартираме. Ако се намери такъв финансов ресурс, какво конкретно предполагате да стане? Значи, това, което се предвижда в проекта, е отвояване на ЖП линията, въвеждане на модерни системи за сигнализация, управление и контрол, както и повишаване на параметрите за скорост. Още няколко въпроси, свързани с развитие на ЖП мрежата в нашия регион. Знаете, дългогодишна мечта на много хора е, след като беше спряна линията Нови Пазар, Каспичан, Шумен, Велики Преслав, тя отново да бъде възстановена. Има ли въобще някакви шансове за това? Вижте, ние се намираме в един много важен етап от стабилизиране на железниците. Факт е, то се знае от включително от предишния ни мандат. Заварихме оператора БДЖ с 850 милиона задължения и бяхме поставени пред алтернативата или кредиторите да обявят дружеството в несъстоятелност или да насочим целият възможен ресурс към погасяване на кредитите. Към днешна дата заемите вече са в размер на около 470 милиона, т.е. До много голяма част от тях са погасени. Разбира се обаче, това коства на компанията на практика невъзможност за допълнително развитие или за подновяване на подвижен състав или модернизиране, тъй като целият ресурс отива за погасяване на задължения. Много скоро се надявам, тъй като знаете, че имаме една комплексна схема, която предвижда средства от концесии на летище София да изчистят до край задълженията. Ако успешно всичко приключи до броени месеци, ние на практика ще имаме една компания като БДЖ вече с никакви задължения, т.е. ще може да започне един процес, при който компанията допълнително да инвестира, да закупува подвижен състав и на практика да се насочи към покриване на направления, които имат както икономически, така и социално значение за регионите в България, така че ще може да бъде обърнато внимание и на региона, в който се намираме. Дългогодишна мечта на шуменци е гарата да бъде ремонтирана, защото състоянието и не е добро, вие го знаете прекрасно. И там в подлезите, които са, има необходимост да се монтират съоръжения, тъй като майките с детските колички в момента не са в състояние да минават спокойно. Има ли подготовка, има ли готовност за решаване на този проблем? Има предварителни проучвания за рехабилитация на гарата. Доколкото си спомням, сумата, която е необходима от порядъка на 3 милиона, не е малък ремонт, значим е. И пак нещата опират единствено до това, че в момента, в който железницата има възможност да задели тези средства, ще бъде направен, разбира се. Отчитаме го като важен проект. Просто финансирането ни затруднява, тъй като на практика нямаме такава възможност в момента. И на края на нашето интервю малко повече информация за това, което предстои в следващите няколко години в национален мащаб. Какво да очакват
клиентите на железницата? Национален мащаб, това, което може да се случи с ресурсите, с които разполагаме, да започне от следващата година поетапно подновяване на влакове, като там трябва да бъдат изградени, да бъдат изградено и депо за поддръжка и ремонт и сервизиране на както на съществуващите мотриси, така и на новите, които ще бъдат доставени. Довършване на коридора, който е, както казах, от пристанище Бургас и от Свиленград, турска и гръцка граница, към през Пловдив, София до сръбската граница. Оттам вече ще означава, че всеки наличен ресурс ще може да бъде насочен към северна България, респективно Русе, Каспичан, Варна проекта, Синдал, Карнобат. Много са важни тези проекти. И следваме една стратегия в железниците, която да съединява вече и присъединява ново изградени предприятия и мощности към мрежата си, тъй като там е потенциала да има и товаропоток, разбира се, и пътникопоток.